Дами и господа, добро утро и в петък. Днес от 9 часа направо с минутките за спорт стартираме предаването в сутрешния блок на телевизия Загора. Направо на темата, днес ще си говорим за едно предстоящо събитие в Стара Загора, може би с което ще се сложи апогея на спортно-състезателната година. В бойните спортове става въпрос за традиционната гала вечер по ММА, която за пореден път ще бъде организирана в нашия град. Събитието ще се състои на 19 декември от 20 часа в Общинската спортна зала с участието на 4 старозагорци, както ще разберем сега от организаторите и техните имена и регламента, правилата и въобще всичко по-интересно свързано с този турнир. Тук при мен са Красимир Джамбазов, треньор на спортен клуб ММА 300 и Йордан Петков, който няма нужда от представяне. Предполагам, че доста хора, които се интересуват от този спорт, го познават. Така че с простичката дума организатор ще го наречем него. Здравейте, момчета, добре дошли в студиото. Здрасти. Сега не знам от кой да започнем, но който така има желание, нека да разкаже откъде дойде идеята или всъщност това е една традиция вече станала за нашия град за провеждането на този турнир. Така ти почнеш. Това е третият турнир, който се организира в Стара Загора. Вече смело може да кажем, че това е една традиция. Така ще продължи и занапред. Като този турнир, основната среща е на Георги Валентинов. Краси после ще разкаже за него. Има отделно 7 професионални срещи. Турнирът е много интересен, много атрактивен. Това е професионален ММА турнир. Всички срещи са 3 рунда по 5 минути. Правилата също са много улекотени, т.е. не много улекотени, де? Изчистени, така да ги кажем. Да. Т.е. почти всички удари са разрешени, с изключение на удари в слабините, бъркане, хапане, скубане. Т.е. за самите зрители ще бъде много интересно това нещо. И хапането ли то е забранено? Не е забранено, то си има много. Това си е спорт, който си е с правила. Нали? Победата се постига с или съдийско решение, или нокаут и нокдаун, или с някоя заключваща техника. Много разрешени удари има, но вече се знае, че ММА е спорт, не е някакви улични сборища. Нали? И като един спорт, той вече се обособи като самостоятелен спорт, защото в началото беше нали, боксори, джудисти, борци. Сега вече ММА е самостоятелен спорт. Самото ниво на гала вечер, особено в Стара Загора, като организация, като ефекти, осветление, като всякакви изненади, които с Краси сме подготвили, е много добро и едно от най-хубавите правени в България. Ще може със сигурност, които зрители дойдат на 19 декември, ще останат много доволни. Готови сте вече с организацията, рекламната кампания също по турнира. Знам, че сега в момента се изготвя и плаката. Да, стартираме след 3-4 дни рекламната кампания. Със самите срещи файт картата сме готови. Като най-важното е, че противник сме намерили на Георги Валентинов, но Краси ще ви разкаже по-подробно за него и за Гошо. Добре, Краси, ето вие от ММА 300 сте съорганизатори на турнира. Основният състезател Георги Валентинов. Около него може би така ще бъде най-интересно. Най-много адреналин ще има. Разкажи ни първо за това как в момента той, как води своята подготовка и за неговия съперник съответно. Той води неговата подготовка съвсем традиционно. Както знаете или някои, ако не знаят, неговият личен тренер в момента е Борислав Бояджиев. Той му помага за изготвянето на бойната стойка в бокса, подоряваме бокса. Кикбокса му помагат доста така имена в Muay Thai, с тях тренира. Борсовата подготовка му помага там един от най-титулованите борци. Долу-горе подготовката му върви на ниво. Бих казал, че е на доста голямо ниво и вече е подготвен за матча. Относно неговия противник, е французин. Каза се Аймар Гуих, за хората, които не знаят. Аймар Гуих. Да, така му е името. Значи, един от така добре сложен боец, обратна стойка, обратен гард за хората, които са запознати с бойните спортове. Пак долу-горе неудобен противник за Георги, не е някой, който... Нали, обратната стойка винаги е по-неудобна, когато играеш с такъв човек. Има доста матчове, така хубава статистика, има около 22-3 матча, които само едва 5-6 загуби от тях, което значи има около 16-17 победи. На Георги здрав е, както казах, подготовката му върви на ниво и мисля, че пак, аз обичам да казвам, че Господ е българен и мисля, че ще успеем да го преодолеем на 19 декември. Имате всички шансове? Имаме абсолютно всички шансове. Значи не го подценяваме по никакъв случай, това е пак сериозен боец, както беше и на миналата гала.
тук април месец, която правихме, излезахме с трошно доста сериозен боец и... Това беше англичанин, ако не се лъжи. Това беше англичанин, Джош Колинс, който беше едва с 4 мача, обаче излезна доста корал момче и просто с една точка спечелихме матча тогава. А всъщност статистиката на Георги към момента каква е? Мисля, че само победи има, нали така? Статистиката му не, Георги има 2 или 3 загуби, останалото е победи. Той има около 12 или 13 победи и има 2 мача, които са загуби. Един съм едва ли не в началото на кариерата. Първият му матч беше загуба. Да. И после има още един матч, който загуби по точки и след това вече абсолютно всичко му е победа. Той вече тренира и живее в София. Това по някакъв начин отразява ли се на подготовката? Само положително смея да кажа. Това е много добре. В смисъл, че имаме така традиция, че някои създатели от тук, като отидат специално в София, поемат по някакви други пътчета. Така някои път кариерите им се развият в положителна посока. Обаче на него му действа много добре. Чувства се добре, подготвяне, както казах, действам положително и цяло. Подготвяне за матча. Дака, какви ще бъдат условията за публиката? Ще има ли вход? Колко души очаквате да се съберат на тази гала? 15 лева е хода, билети се продават на място в деня на турнира. Със сигурност залата, предполагаме, ще се напълни. Както на всеки турнир тук, хората свикнаха, че когато в Стара Загора се прави ММА турнир, той е интересен, атрактивен. И както казах този път, ще има и... много приятни изненади за зрители, че освен на... Започна още от преди да влезем в ефир с тези изненади, сега може би е момента да ги разкажеш и на зрители. А, не, те ще бъдат видяни на самото шоу. Тоест още остават тайна. Да. Добре. Между антрактите програма има ли някаква специална, както обикновено? Да, ще има. Това е част от изненадите, който иска да дойде, е добре дошъл да ги види. А официални гости, кои ще сте поканили към момента? Е, със сигурност кмета на Стара Загора, на който благодарим двамата с Краси много за помощта при организирането и много други, да не ги изброявам. Те винаги на нашите събития, знаете, има... Известни личности, примерно като Христо Стоичков, знам, че идва тук в Стара Загора на подобни мероприятия и други, наистина, да ни Христо казвам. Идва винаги, той в България, или идва? Да. Тогава не вярвам да е в България, още по-малко в Стара Загора. Да, той ще минем без неговото присъствие. Да. Добре, но пък ще има много старозагорци. Ще има други присъствия на други имена от ММА в този спорт, най-вероятно. Затова, че дали, по-късно можем ги съобщим, защото има така една 4-4 седмици до турнира. Ако са тук, ще дойдат. Нали, е, нещо и... Да. Като Румен и Росен. Двамата братя. Да. Двамата братя-близнаци. Да. Станислав Нитков Стъки. Ще има и доста други. Популярни личности на ММА. Да. Добре, до 19 декември има ли време още за нещо свързано с организацията или вече всичко е готово? А не, то сега започва основното, сега започва рекламната кампания. Готова е файт картата за момента, което не е малко. Може да ни представиш. Наблегнали сме на Старозагорското участие и той Краси може да ви разкаже повече за бойците, които сега ще ви кажа само нещо интересно, че първата среща, която организираме, е женски бой. ММА. Интересно. Това е едно момиче, да, Касандра. Българка ли? Българка е, да. Представяме само с това име, Касандра, срещу, която е боксорка, срещу Мария Учкова, която е с джудо и последните 2 години бокс. Е, женски ММА много рядко се организира, но този матч ще бъде просто много интересен. Той е със същите правила, с които са при мъжете, но с жени категорията е 60 кг. И атракция ще бъде определено за публика. Със сигурност, да. Добре, Краси, кои ще бъдат, всъщност матчът на Георги е заключителен ще бъде за вечерта? Да, матчът на Георги срещу Аймар е заключителен за вечерта, той е перона на вечерта, гвоздия на гвоздия, както се казва. Останалите, значи имаме други двама старозагорци, които един ще направи дебют, това ще му е първи професионален матч, това е Станимир Митев от Стара Загора, това е основният му спорт е борба, свободен стил, така доста е надъхан и доста агресивно. Нали, играе в тренировките в момента. Мисля, че ще направи един много хубав матч срещу Тончо Тончев от Димитровград. Категорията е до 70 кг. Другия наш старозагорец, който е, това е Мариан Димитров. Мариан Димитров, той се бие до 84 кг. Той вече има 2 персонални срещи. Така, доста кадърен състезател, бих казал. Има доста качества. Той пък е... Основният му спорт е борба, класически стил. И двамата, един е свободняк, другия е класик.
Интересен сблъсък. Да, интересен. Той ще играе срещу Радостин Иванов от Пловдив. Едно момче, което основният му спорт е бокс. И мисля, че ще видим кой ще дали е борбата или бокса. Смея да твърдя, че Мариан има пък доста добър бокс. И ще получи доста обещаваща интересна среща. За Станимир Митев срещу Тончо, мисля, че ще успеем да го преодолеем. Така, надъхане, тренира, всеотдаяне. И така, това са, нали, това са стразгородци, които ще участват в турнира. Иначе в момента преговарям за още една среща, която се надяваме да стане. Тя е между Тихомир Благовестов и един противник от Варна, който още, нали, в преговора сме за този мач, дали се случи. Тихомир Благовестов, мога да кажа за него, че сега в последното състояние по бойно самбо стана вице-състояние шампион, както и европейски шампион. И един доста кадърен състезател и титулован. Той е също от ММА 300, така? Не, той е от София. Ага. Надявам се, ако договорим срещата, да може да участва съответно в турнира, който ще бъде така, той е доста поляризирано име и ще стане интересен сблъсък между тях двамата. Тоест тази среща за момента не е потвърдена? И за все още не е потвърдена, да. Може днес, може утре, може и да не се състои. В смисъл, в момента сме в период на преговори. Добре. Как протича иначе подготовката на ММА 300 без Георги Валентинов тук в Стара Загора? Има ли така желаещи да се тренират вашия спорт? Ами, появяват се момчета, има общо взето, идват хора, които са с някакви основни спортове, има си там един контингент от хора, които са, това са, нали, в свободната борба, и както ги казах, нали, Станимир Митев, например, и Мариан Димитров, наблягаме направо на професионалните срещи. Мариан, той кариерата му почна в ММА като направо професионални срещи, той нямаше аматьорски състезания. Станимир Митев, той го очаква въобщето абсолютно същото, в смисъл, че ще започне кариерата си. Този матч му е първият в Стара Загора, първият официален матч по ММА. Няма да мине през аматьорския ринг, направо ще почне през професионални срещи. Не е ли скок направо в дълбоката вода? Ами, смисъл такъв спрямо противника му, това е съвсем нещо, което е нормално. Мисля, че ще се справи и ще се получи доста интересен сблъсък. Няма нещо застрашаващо, нали, освен тази предсъзнателна треска, която трябва да преодолее. Така ли, иначе, когато има всеки един състезател преди да излезе на ринга. Ще разчитате ли традиционно и на публиката за старозагорските състезатели? Абсолютно ще разчитаме на публиката. Това е голяма подкрепа за старозагорци. Нали? Нали, като играеш пред твоя публика, задължително ще, надяваме се, залата да се напълни и да стискат палци на нашите момчета, да победят. И да дадат всичко от себе си най-вече. Всичко от себе си най-вече, да. Естествено. Тренировките в момента пак продължават в борцовата зала ли да се водят? Да, за момента са в борцовата зала, да, от 19 часа тренираме там. Всеки ден? Всеки ден, от понеделник до петък, без събота и неделя, се отдаваме на други неща тогава. И така всичко върви нормално с подготовката. Има състезатели, има момчета, които се появяват, обаче не толкова повече идват за хобби, отколкото да се развият в този спорт за момента. Надяваме се, по принцип има поляризация, има интерес в този спорт, но е доста труден за практикуване, особено от хора, които нямат основен спорт, идват и изведнъж искат да почнат да се занимават. Това е, значи, един процес, който е доста сложен, трябва доста време да потренират, защото има хора, които двигателната им култура изобщо не е като на спортист, трябва доста да поработят, за да могат да свикнат и да влезнат в ритъм. Добре, Данчо, какво предстои като календар до края на годината? Това ли е последно състезание и какво сте замислили за 2015? За 2015 сигурно ще направим в Стара Загора един или два турнира. А иначе в момента са седмица преди турнира нашия се организира в Русе турнир. А, ще има сега. В Русе, да. Там основната среща е Емо Захариев. Точно така. След Русе, един ден след това на 13-ти, мисля, че беше в София. Нали? Така че в рамките на една седмица са три професионални ММА турнира. Ще има ли старозагорско участие в Русе и в София? Или? Не. Там не предвиждат. Тук е старозагорското участие. Да, на местна почва. На местна, да, почва. Да. За 2015 година имате ли вече идея как ще се стъкат събитията тогава? имаме идея някаква, но... Да успеем да ги реализираме. Ще видим в края на август, септември месец. Ще видим тогава, може лятото да направим за първи път в Стара Загора, защото лятото нещо грандиозно мислим да организираме. В смисъл,
голяма гала вечер, говоря с подбрани мачове и с абсолютно всички звезди в ММА. Абсолютно всички звезди. Ми, да, да, по-голямата част от всичките звезди, да направим огромна, огромна зала, огромна гала, която ще бъде с така доста по-голям, нали, бюджет, сме да твърдя, и ще можем да си позволим да извикаме голяма част от звездите в ММА, както в България. А условията в общинската спортна зала към момента подходящи ли са за организирането на една така гала вечер? Напълно ли са спазени всички правила и условия? Да. Много е хубава залата, добре е поддържана залата. В сравнение с в всички градове сме правили, значи смело мога да кажа, че нашата зала е много добра. Много добра, и сега, след като вече знаем, че имаме проект за изграждането на нова зала, може да би там условията ще бъдат още по-добри. Да, са надежда. Със сигурност ще са много по-добри. Да. И живот и здраве, един ден, когато тя се стане факт, там да се провеждат тези състезания с повече, да, публика. Точно така. Добре, момчета, и нещо само още искам да върна назад към противника на Георги, тъй като ти, когато го представи, мисля, че пропуснахме да споменем на зрители, че той е тъмнокож. Едното от нещата, да, което ми направи впечатление, да, е, че второто е малко така притеснително, или не знам, е, че е с едно око. Така ли да можем да го кажем? Човек е претърпял някакъв инцидент. Не е хубаво така да, нали, по негов адрес. Не, това е от визията такъв, му. Да, от визията, да, му. Просто да. Нали, излъчването е... Спортна травма, може би. Спортна травма, може би, да, в неговия живот. Може би вижда, но 20-30%. Няма как да вижда, нали, изцяло. Има така доста... Внушителен вид. Доста внушителен вид, да. Така, и боец е. Това е по никакъв начин няма да е в наш плюс. Значи, ако си мислим, че това нещо ще е на наша полза, не е така. Той е достатъчно опитен състезател и продължава да побеждава на ринга, затова че би казал, че е доста заинтригуваща среща и оспорвана между тях двамата. А Георги, запознали се вече с него? В детайли разучихте ли го? Разучихме го в детайли, гледали сме доста срещи, подготвяме тактика спрямо него. Мисля, че Георги е физически по-здрав от него, затова че ако не успеем да, нали, мача да се развие в бойна стойка, мисля, че ще пренесем боя на земята и там ще гледаме да довършим боя, но това, как казваме, вече зависимост от противника. Кои... Играеш това, което ти позволява противника. Някой път се готвиш да правиш една тактика, обаче излиза така, че противника не ти позволява. Както предния път тук срещу Джош Колинс имахме една тактика, обаче тактиката мина съвсем на друго ниво вече. Нещата отидаха, защото противника не позволи да играем това, което сме тренирали. И така е, този път може да се получи, за това, че той има една стратегия изградена, ако стане тя, ако не стане, ще използваме другата. И така, един рутиниран и опитен създател винаги трябва да знае в дадена ситуация как се измъкне. А на колко години е французина? Французина е, мисля, че около 32-3 годишен. Тоест доста по-възрастен. По-голям е, да. Повече опит може би. По-голям е от опит, да, много повече опит. Има доста мачи, казах, има около 25-6 мача. И доста сериозна статистика, в смисъл, че има доста победи. Твърдя, че има 18 победи има. 18-19 победи има, другите едва само загуби. Боец е, сериозен е, не е в никакъв случай за подценяване и това е 19 декември. До 19 на Георги какво му предстои? Ще има ли някакъв специален етап от подготовката, на който да наблегне, или вече всичко е изчистено при него? Значи той не е спирал да тренира, бих казал. В момента остана още една-две седмици максимум, което има да напъни, има да смисъл да се раздали в тренировките си, които да има, ще имаме спаринги, които ще играем, и вече след това ще почнем да разпускаме малко по малко, ще оправяме килограми, защото както за всеки турнир той сваля килограми. И това е, наистина физически и психически е подготвен, както винаги. Значи, трудно ли се организира една такава гала вечер? В началото беше много трудно. Вече си професионалист от всякъде стана в това отношение. Еми горе, долу 45 има за 45, да. Гали. Гала вечер ли е точното наименование на това, което си предвидил? Да, или професионален турнир. Да. Професионален турнир, гала вечер. Тук до няколко дни ще ви обявим къде ще бъде Кантара, който винаги се провежда един ден преди самото събитие. На 18-ти още преговаряме с Краса на кое място да бъде. Там ще е много интересно, които от зрителите искат, могат да дойдат да гледат, освен турнира, там могат да се запознаят лично с бойците, да се вземат автографи, да се направят снимки с тях. Също и може би ще направим пак едно като открита тренировка, слага се татами, нали? Да. И всеки показва нещо, ако някой зрител иска, може да се пробва. Ето става едно много интересно и атрактивно мероприятие.
Най-важното, че всеки може да се направи снимки с всичките бойци, които са. Да, това има малко повече шоу характер, сякаш. Ами, значи, той е хем шоу, хем е от спортната част, защото това е шоуто, да, а спортната част е, че така или иначе има теглини, което реално им се измерват килограмите. Ако някой не е в категория, има определено време, за което трябва да влезе в тази категория. Да. Нали, т.е. на Георги, както е категорията, точно нямат право. Каква да... е точно неговата категория? До колко килограма? До 77 77, да. Има толеранс 200 грама, няма право да е повече от 77,200 на самия кантар. Т.е. излезли повече, обича се... поваля. Не, обича се и почва да бяга, докато се свалят. Но вижте, те са професионалисти. Тези хора, когато знаят, че мача е договорен на 77, те пристигат в категория или примерно 100-200 грама, които ги свалят в рамките на половин час, нали? Няма как да дойде 90 кг и да... Да. Добре, Краси, в финала на предаването може би няколко думи за дейността на Асоциацията на майсторите на бойните спортове. Гостуваха ми тук и други нейни членове, но според теб как се развива тази организация? Сега какво сте замисли за края на годината? Организацията все още всяка календарна година правим ни пакети, изготвяме и издаваме всички клубове, дават се пакети с гръмбочи и такива неща за състезателите, които са постигнали най-големи успехи през годината. Общо взето така правим на всяка календарна година. Събираме се асоциацията от 12 спортни клуба и раздаваме награди. Това е за най-добрия представител състезател от абсолютно всеки клуб. Ще има отличение? Ще има отличение, да. Сега трябва да направим подготовката и да видим кога ще се състои това събитие. Нали, с другите членове трябва да го комуникираме и да видим кога ще е датата, кога ще е удобно да се случи това нещо. А ще има ли номиниран от Спортен клуб ММА 300 и за традиционната анкета за спортист на годината? И традиционната анкета за момента винаги я взима Георги, защото няма кой друг, той е човек, ако смисъл, той е човек, който постига най-много в този спорт, е отличен и просто от този клуб в момента няма друг по-добър, от него. Затова е редно да я получава той. Затова всяка година с него отличаваме. Затова, че надявам се, че тази година пак той ще получи от нашия. Добре, в финал на предаването, Данчо, кажи така, може би още веднъж като покана към зрителите, въпреки че още е далече до 19 декември, но все пак. Е, като покана към зрителите, ако искат да видят едно много хубаво шоу ММА да заповядат, а за тези, които не знаят какво е ММА и искат да видят как един Старозагорец се бие срещу едно книгар, са добре дошли. Доста е. Чернокош, извинявам се. Чернокош, да. Не, извинявам се за чернокош, да. Добре, Краси, и от тема може би финални думи. Това бяха достатъчни тези финални думи. Който е привърженик на този спорт, който обича адреналина, нека заповяда на 19 декември да се наслади на едно истинско шоу. Добре. Стане добре. Пожелавам успех на старозагорските състезатели, успехи в организацията и дай Боже, до година това, за което говорихте, през лятото да се сбъдне, за да може този спорт да стане още по-популярен в нашия град. Да. Благодаря ви за гостуването. Уважаеми зрители, това беше и новината, която излезе тук от студиото на 19 декември, гала вечер по ММА в Стара Загора. Сега останете с нашата програма.